Здравейте, железа! Завръщаме се в тази славна игра. В момента се намираме в един от най-големите лабиринти, правени някога. И да сме по-точни, наистина най-големия. Опитваме се да си проправяме път през тази механична джунгла от какви ли не кубове и зъбни колела. Охо, приятелчета! Минотаври? А, гледай ли ти искаш да чупа това? Топичме на кова. Това много добре бродираме. Газ ще тича. Милия. Ти ги изпържи. Стрелци! Ти са здрави, бе? Ще имам 5000. 8000 ми трябва да апгрейдам мечовете. Главата. Ай, аз няма да апгрейдам тези неща.
А! Хермес! Посланика на боговете. Сериозно ли? Преминах цялото това нещо и накрая ще падна в някаква дупка. Хермес! Look who it is! Kratos, the ghost of Sparta. The fallen god. The cursed mortal. To catch a fly from the ass of Zeus is not worth my time. A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos, where are you off to today? Kill any family members lately? Oh, that's right. You're off to kill your father, Zeus. Won't happen, can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos, the fool who killed his own blood. Kratos, the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. Този наистина е голям дразнител, както Кретос каза. Няма време да хвана муха от задника на Зевс, Хермес, имам друга работа. Разбира се, тази муха ще я хванем и ще я приплеснеме. Но преди това имаме малко по-сериозна мъжка работа. Имаме задачата да скачиме този огромен куп по веришката. Така че, приятели, всичко с времето си. В началото бяхме съюзници на боговете, след това бяхме съюзници на титаните и врагове на боговете. Сега сме One Man Army и се биеме срещу всичко, което видиме. Последното нещо, което ни подразни, беше мухата Хермес, богът вестител. И е време да му откъснеме крилцата. Изкачваме се по огромната верига, която свързва Олимп с подземното царство на Хадес. Спомните си Хадес, изключителен пич, но се може да му приплеснем главата. И след няколко дни катерене, вече се издигаме до краят на веригата и до върхът на Олимп. И катериме ще се ние днес, скъпи братя, катериме ще се до върха и издигнем ние ще се. Между другото, само леко искам да вметна тези огромни статуи на смагогрифи. Виждате ли ги? Да, това са статуи на смагогрифи. Великите същества от планетата Орус. Зевс ги познава много добре. И понеже те са легендарни със своята мощ и сила, Зевс ги е сложил като символи на сила, именно тук, в тази планина. Смагогрифите се развиват много добре. Виждате как напредваме с тяхното селищно образование. Но нека продължим да се катерим още няколко дни по тази безкрайна верига. А! Стигнахме! Време да припеснем някого. И най-накрая стигнахме до пламъкът на Олимп. Това пък е щупено, не може да се ползва. Това е пламъкът на Олимп, източникът на божествената сила на Зевс. И това е кутията на Пандора, която отворихме в първата част на играта. Спомните ли си? Когато ни даде божествени сили. What is the meaning of this? Your eyes do not deceive you, Kratos. It is the same box you opened years ago. The power to kill a god still rests inside. I released those powers when I killed Ares. No. Trapped inside that box, there is a stronger power. It has been missing from the world. It all began when Zeus triumphed over the Titans in the Great War. Това са кости на Титан. Zeus understood that the evils born from that battle, if left free,
would destroy the world of man and gods. To contain these evils, Zeus commissioned Hephaestus to build a vessel strong enough to hold them. Fear. Greed. Hate. He locked them all away in the box in hopes that they would never again infect his reign. When you opened the box to kill Ares, you drew from the forbidden powers. After witnessing your victory, fear gripped Zeus. But the flame is deadly. How can I recover the box? With its namesake, Kratos. Pandora? She is the key to destroying the flame. The key to our revenge. This will be difficult, Spartan. A simple child will not trouble me, Athena. I hope you are right, Ghost of Sparta. Развръзката става съвсем интересна. Какво разбрахме ние сега? В кутията на Пандора, която отключихме, за да вземем силата, с която може да убием Бог, остана едно единствено нещо, много по-силно от всичките тия ужаси, като страх, гняв, омраза, алчност. Останала е на дъното на кутията надеждата. Точно както е в гръцките митови легенди. Ние трябва да използваме това момиченце, статуята Пандора, дъщерята на Хефес, за да може да отворим тази кутия и да разрушим огънят на Олимп. Защото иначе, ако го подгоснем с ръка, ще умрем на момента. Моментът, в който е приключила битката между титаните и боговете, Зевс е разбрал, че от тази битка ужасяващи злини са се отприщили на нашата планета, именно алчност, страх, гняв, омраза, и той е помолил Хефес да ги заключи, като изкове страхотна кутия, тази на Пандора именно, неразрушима, която да може да побере всички тия зли сили. Хефес ги изковава, разбира се, и Зевс слага вътре всичките неща след битката на титаните. Ние обаче все пак, както си спомняте, пътувахме в първата част на играта до пустинята на изгубените души, където намерихме титанът Кронос, баща на Зевс и дядо на Крейтос, принуден да носи на гърба си огромен храм под формата на пирамида. Той ходеше на четири крака като животно, натискан от тежестта на огромната структура на гърба си, точно като костенурка. Опа! Ето именно това е пламъкът на Олимп. Музите. Ще трябва да използваме музиката, за да може някаква специална песен, за да може да повдигнеме тази верига. Това е много любима част от играта. На мене. Кратос отваря кутията и взима божествените сили, за да убие Арес, както видяхте в клипчето. И Зевс бил изпълнен със страх, че обикновен смъртен не успял да назвие Бог. Съдиите на Хадес. Спомнете си ги. Видяхме ги вече. Тези, които искат да контролират великата верига, да я спускат и да я вдигат, трябва да бъдат съдени от тези трима царе. В момента буквално се занимаваме с гръцки митови легенди. Я? Балансът на силите. Вау! Баланс на силите. Музите насочват душите към животът. Трите съдии в подземното царство в смъртта, а в царството помежду им, където е средата на веригата, ключът към пламъкът насочва балансът на самите сили. Вау! А! Нашия приятел Хермес! Защо си толкова досаден?
Как ми се смее, чуйте го! Нагъл бързак! Аз си разглеждах тука паметници на културата, досаднико. Защо ми пречиш с твоите приказки? От тук дойдохме. Искам да видя само... Я? Пламъкът на Олимп. Смърт чака всички, които докоснат пламъка. Независимо дали си бог или смъртен. Но дори тази мощ бледнее пред силата, която е заключена в неговата сърцевина. Има ли кутията на Пандора? Ако не ги бяхме прочели тези неща, нямаше да знаем, че наистина се умира от пламък. Щяхме само да го предполагаме. Gear of Burden. Оха! Много интересно. Тази верига държи цялата тежест на планината Олимп. Тя държи свързана за тази машина, която виждате, която се бута. Сега ще ви я покажа тук. И наистина тежи адски много, защото буквално трябва да се мести цялата планина. Сърцето на лабиринта. Биенето в сърцето на лабиринта е страст достатъчно велика, че да укроти пламъкът на Олимп и да освободи силата в него. Вау! Доста яко, бих казал. Сега отиваме при Хермес да го биеме. Нека само да ви покажа това устройство, с което се повдига цялата планина. Ето го. А не, не е това. Ще го намериме после, няма значение. Отидеме да се сейвнем като едни солидни личности. Ето го Хермес. You've been lucky in battle, Spartan, but your luck ends today. Всеки път, когато Крейтос убие някакво божество, се случва нещо. Когато бихме Посейдон, стана страхотно наводнение, моретата се увеличиха, бури, цунамита и не знам си какво се появиха. Когато убихме Хадес, всички души от подземния свят се освободиха и подземното царство рухна. Бог на слънцето, като му откъснахме главата, хубавото време изчезна и се появиха облаци, бури, дъжд. Виждате? Хвърлен в хаос. Човечеството плаща цената прескъпо за смъртта на Посейдон, Хадес и Хелиос. Точно както ви казах. Наистина, вижте какво се случва. Равносметката на нашите деяния. Бури, облаци, грамотевици, наводнения. Всичко е опустошено. Уникална игра. То не е просто игра. То е филм. И много се радвам, че има възможност да разкажа за вас, на вас всичките тези тънкости, които има в другите игри. И просто наистина ми е много приятно да споделям с вас познанията си за тази поредица. Значи, Хермес е много бърз. В сравнение с него ние сме като костенурки. Но това, което харесвам на Крейтос е, че въобще не се шашка и знаят, че колкото и по-бавен да е, рано или късно ще го настигне. И просто му трябва един удар, за да убие тази малка муха.
compass with thee, mortal. Това не трябва, че се случва. Не ми искаш да ги убием тия хорица. Просто трябва да го хванеме веднъж. Както виждате, въобще не се трогваме. Че е толкова бърз малкия Хермес. Доста е бърз, пича. Милички хера ми се извикал подкрепление. Вижте го! Миличкия! Ха! Мързелив смъртен! Сега ще ти покажа кой е мързелив, пиле. Като Орелос се снишаваме на нашата плячка. Ела тук, Хермес! Не можеш да бягаш вечно, приятел! Не искам да убивам хората, но брат, че не мога да насочим това мерник. Ох, извиняйте хорица. Краката са ти бавни, колкото главата, вика Хермес.
Нагъл тип. Малки почва да ме изнервя. Ела тук, синко, имам да те науча урок. Качествена древногръцка артилерия. Ако има нещо по-хубаво, кажете ми. И какво по-хубаво, когато самите ние сме гюлето? Добре, порутихме тази статуя и сега е време да намерим нашата малка мухичка, която ни дразни от толкова много време. Как ще намериме? Предлагам просто да последваме дирията кръв. Хермес тук е тичал. Това ще е интересно. А може да избягаш от куките на Хадес, приятел? Миличкия! Почти ми е жал. I thought Spartans fought with honor, and yet you seek to kill me when I have no way to defend myself. Not fair. But you have your own sense of honor, right, Kratos? And what has that honor brought you? Nothing but nightmares of your failure. Today you may defeat me. But in the end, Kratos, in the end, you'll betray only yourself. Мисля, че ти говори достатъчно, синко. Сега е време да те приплесна. Твоето пълзене свършва сега.
взехме бутушите на Хермес, приятели, обувки, взети от вестителят на боговете. Те ни дават дарбата да бъдем много пъргави. Доставка на обувки! Ха-ха! Много ме кефат! Добре, приятели, отиваме да се сейвнем и ще се видим в следващия епизод, а в този следващ епизод ще приплеснем още някой друг. О, виждате каква красива рисунка на боговете. Това е Хадес, Зевс, Афродита може би, или Хера. И това е Хелиос, който го приплеснахме вече също. Добре, благодаря ви много и до нови срещи. Чао-чао!